Следващата ни презентация е от Министерство на труда и социалната политика, госпожа Веска Баска, Семерджиева, държавен експерт, заповядайте за правните норми в областта на труда. Добър ден на всички. Благодаря за поканата на кандидатурите. Благодаря за поканата за пореден път и участник в този форум, който се е превърнал вече в добра традиция и добра практика в областта на безопасността и здравето при работа. Ще ви представя регулаторната рамка за безопасност и здраве. Предлагам да съдържа актуализация на законодателството, една част от него, ще се спра основно на новите моменти в регулаторната рамка, в правните норми и основно върху промените, които предстоят, които са в ход през тази година. Националната политика за здравословна и безопасна труда, Международната организация по труда. Това са всичките документи. Новият сред тях е съобщението на комисията в началото на тази година относно по-безопасен и по-здравословен труд за всички. Модернизиране на законодателството и политиката за сигурността на безопасността и здравето при работа. На 10 януари тази година, както казах, комисията излезе с това съобщение. Мащабният процес на оценка на достиженията на правото, който стартира още през 2012 година, и в който България участва активно, както и другите държави членки, и се включи в различните етапи на процеса с национален доклад за прилагане на законодателството, с становища, бележки и предложения. Документът представи обективна и балансирана оценка на прилагането на 24-те директиви на Европейския съюз. В тази област определени са и бъдещите действия на Европа за постигане на ефективна, стабилна и ефикасна регулаторна рамка за поддържане на високо ниво на защита на работниците. Основните констатации в документа. Оценката потвърждава, че като цяло законодателството в областта е последователно, съгласувано, разбираемо и подходящо за целите на защита на работниците. Общата правна рамка на Европейския съюз, базирана на рамковата директива, която установява общи принципи и механизми, развитие и конкретизиране с отделни директиви за специфичните рискове и специфични групи работници, е ефективна и следва да се запази. Политиката в областта допринася за постигането на целите, за подобряване на безопасността на работниците в целия Европейски съюз и в държавите членки, както и за създаване на равни условия, които са важни за единния пазар. На макроекономическо равнище инвестициите, вече имаше възможност заместник-министър Лазаров да акцентира върху това, допринасят за конкурентоспособността на предприятията и следователно за националната конкурентоспособност. Стратегическият документ акцентира върху това, че следва да продължат усилията за осигуряване на ефективна защита на работниците на фона на променящия се характер на работа
и на новите рискове на работното място. Основните цели. Борба с професионално обусловение за бъдещия период, борбата с професионално обусловения рак и опасните химикали чрез законодателни предложения, придружавани с практически ръководства и с мерки за повишаване на информираността. Следващия акцент е подпомагане на предприятията, особено на микропредприятията, малките и средните да прилагат правилата и сътрудничеството с държавите, членки и социалните партньори за актуализиране или за отмяна или актуализиране на неактуални правила и пренасочване на усилията към осигуряване на по-добра и по-широка защита на работното място, както и прилагане на законодателството и контрол за спазването му. Знаете, в момента се работи изключително интензивно по първи, във връзка с борбата с професионално обусловения рак, по първи, втори и трети пакет канцерогенни вещества за включване за изменение и за включване в директивата за минималните изисквания за защита на работниците при експозиция от канцерогени и мутагени. По първи пакет работата е в своя край, предстои публикуване в официалния вестник на изменената директива на Европейския съюз. А по втори пакет ще продължат обсъжданията и по време на българското председателство на съвета, приключване на триалога с Европейския парламент, съвета и комисията. А по трети пакет в момента комисията работи по нови канцерогенни вещества и може би ще представи проектопредложението в началото на 2018 година. Отново по време на българското председателство България си е поставила амбициозната цел да постигне общ подход по третия пакет на заседанието на съвета на министрите на ЕПСКО през юни 2018 година. Освен работата по директивата за канцерогените и мутагените, в съобщението е предвидено също така до 2018 година да бъдат актуализирани 6 от директивите по безопасност и здраве при работа, като се спазва принцип, разбираше, да не се нарушава постигнатото ниво на защита вече на работниците, ще бъдат актуализирани и отменени стари технически норми. Това са директивите за екранно оборудване, знаци и сигнали, биологични агенти, медицинско обслужване на борда на риболовните кораби, директивата за работните места и личните предпазни средства. Работата по тях сигурно ще продължи и по-дълго време, тъй като измененията, които се предлагат, вероятно няма да могат да бъдат приети с делегирани актове, това се възприемат се много от измененията като съществени и ще бъдат с обичайната процедура на обсъждане, но ще има вероятно становище до 2018 година, как да се работи по тях, изготвено и в консултативните органи на комисията. Един слайд, който е за практическото ръководство, практическите насоки към работодателите, което придружава документа на комисията. Това е презентацията, ще ви бъде предоставена, това е линк към документа.
съдържа конкретни практически съвети, които ще улеснят прилагането на задълженията. В него се разглеждат въпроси като включване, като извличане на максимална полза от задължителните оценка на риска, превентивни и защитни мерки, задължителните обучения, дават се примери, както и полезни електронни препратки, като тази към интерактивния онлайн инструмент за оценка на риска ОЕР, за който стана вече дума на Европейската агенция за безопасност и здраве. При работа в много случаи оценката на риска, получена чрез ОИРА или такива равностойни инструменти, цифрови, може да бъде напълно достатъчно, за да се спази задължението за оценка на риска. И след за политиките в областта на безопасността и здравето при работа. Трите основни насоки на националната политика по безопасност и здраве, която е хармонизирана с европейските документи, това са и приоритетите на проекта на националната програма за безопасност и здраве при работа, която в момента се работи в Министерството заедно с социалните партньори и вероятно ще бъде одобрен от Министерски съвет до края на годината. Няколко думи за законодателната рамка. Сигурна съм, че всички от вас добре познават. Това е информация, която се наслагва през годините. Актуален списък на директивите и съответните национални нормативни актове. След малко ще ви презентирам основните изисквания са в Кодекса на труда, в Закона за здравословни и безопасни условия на труд, в наредбите, които са много и които основно 24-те директиви са транспонирани с тях, и Кодекса за социално осигуряване, в който са регламентирани осигурителното отношение при трудовите и професионални болести и реда за установяване, разследване, регистриране и отчитането им. Общите изисквания към работодателите, за които са вече. Този списък актуализиран ще ви бъде предоставен за информация, за справка. Ще се спра на последните изменения в законодателството през последните години 2015-2016 година и предстоящи изменения, по които в момента Министерството работи. Знаете, 2015 година беше транспонирана директивата, която привежда в съответствие още 5 директиви европейски с регламент относно класифициране, етикиране и опаковане на вещества и смеси. Това са 5 наредби, изменение на 4 и една нова наредба за подобряване условията на труд на бременни работнички и работнички родилки или кърмачки. Другите наредби, по които са направени изменения, са в областта на знаците и сигналите, в областта на работата на лица ненавършили 18 години, наредбата за минималните изисквания при работа с химични агенти и наредбата за канцерогени и мутагени. В 2016 година бяха регламентирани минимални изисквания за защита на работници при рискове, свързани с експозиция на електромагнитни полета. Наредбата е публикувана в брой 95 в 2016 година и транспонира европейска директива в тази област.
предстоящите промени, основно проектът на закон за изменение и допълнение на закон за здравословни и безопасни условия на труд. Проектът е качен на сайта на Министерството на труда и социалната политика, на сайта за обществени консултации на Министерски съвет. Промените са основно в три направления. Намаляване на административната тежест чрез отмяна на задължението за подаване на уведомлението по член 15 от Закона за здравословни и безопасни условия на труд. Със законопроекта се предлага да се отмени изискването за представяне на писмено уведомление относно липсата на промени в обстоятелствата, подлежащи на деклариране по член 15, знаете, пред териториалната дирекция инспекция по труда. По данни на инспекцията по труда, около 160 000 работници ще бъдат, работодатели ще бъдат освободени от задължението да уведомяват инспекцията по труда за липсата на промени, с което ще се намали административната тежест както за работодателите, така и натоварването на служителите на инспекция по труда. Това от своя страна ще освободи време и допълнителен ресурс за инспекционна дейност. Насоката за подобряване, следващата основна цел на проекто предложението е за, цели подобряване на качеството и контрола върху дейностите на трудово-медицинското обслужване на работниците чрез създаване на законово основание за утвърждаване на стандарти за качество на дейността на службите по трудова медицина и усъвършенстване на разпоредбите относно минималният им състав. Също така се предвижда прецизиране на изискванията за образование към лицата с техническо образование в съответствие с класификатора на областите за висше образование и на професионалните направления. Стандартите за качество ще се предвижда да бъдат издавани съвместно от министъра на здравеопазването и министъра на труда и социалната политика с наредбата по член 25 в Закона за здравословни и безопасни условия на труд. Това е наредбата за службите по трудова медицина, наредба номер 3. Другата основна цел е оптимизиране на дейността на съветите за координация, консултации и сътрудничество при разработване и прилагане на политиката по БЗР. Това са консултативните Националния съвет по условия на труд и Националният съвет за инспектиране по труда. С проекта на закон се предлага Националния съвет по условия на труд да изпълнява функциите на Националния съвет за инспектиране по труда. С промените в закона се премахва дублирането на функции и се създават условия за провеждане на ефективен социален диалог на национално равнище в областта на безопасните и здравословни условия на труд. Другия момент от работата ни в промяната на законодателството предстои транспониране на директива, с която се въвежда директива за химикалите, с която се въвежда четвърти списък с гранични стойности на експозиция на химични агенти. Следващата година, 21 август е срока за въвеждане на тези изменения. Един пакет от 31 химикали с европейски норми хармонизирани. Една част от граничните стойности ги има в националното законодателство, друга част са различни от тези, които се предлагат в цяла Европа. Така, до година ще бъдат хармонизирани. Това са основните моменти по правната рамка. Благодаря ви за вниманието. Благодаря.